Елегия от Христо Ботев. Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в та срабска люлка люлее? Тос ли, що Спасителят прободе на кръст нябга зверски в ребрата? Или тос, що толкова сгоден ти пее? Търпи и ще си спасиш душата. Той ли, или някой негов наместник, син на Лойола и брат на Юда? Предател верен и жив предвестник на новите лаза сиромаси. Нов кърджалия в нова блуда. Кой продал брата, убил баща си? Той ли? Кажи ми. Мълчи народа. Глухо и страшно гърмят окови. Не чуй се от тях глас за свобода. Намръщен само с глава, той сочи на сгани сбрана. Оряк скотове, в сюртуци и реси, и в слепци с очи. Сочи народа и пот от чело кърва вселее над камък гробен. Кръстът е забит в живо тело. Ръжда разяде глозгани кости. Смок е засмукал живот народен. Смучат го наши и чужди гости. А бедният род търпи и ние без срам, без укор броиме време, откак е в хомот нашата шия, откак окови влачи народа. Броим из вяра в той скотско племе, чакаме и ни ред за свобода.